Здравейте! Аз съм доктор Маринова и днес ще ви запозная с лечението на сухото око. Синдромът на сухото око при нас е изключително често срещан, като в 90% от случаите се касае за дисфункция на мейбомовите жлези. Пациентите може в началото да нямат оплаквания, но впоследствие се наблюдава умора, зачервяване, парене и усещането за чуждо тяло. Освен стандартната терапия с увлажняващи капки, при нас успешно прилагаме и лечението с OptiLight. Това е използването на прецизни светлинни импулси, които подобряват функцията на мейбомовите жлези, също така качеството на свободния филм и намалят изпълнението на оточната повърхност. Това е така наречения фоторемоделиращ ефект. Освен този ефект, разбира се, OptiLight предлага и фотопомладяващ. Известно е, че той е напълно безопасен, щадящ към епидермиса. Това е повърхностният слой на кожата и освен това повишава синтеза на колаген и фините бръчици в третираната зона намаляват драстично. Използваме стандартен протокол, който включва прилагането на 3 до 4 сесии, като разбира се изготвяме на всеки пациент стандартен план за лечение. Предварително поставяме контактен гел, след което с специален очен наконечник обработваме зоната. След процедурата, разбира се, пациентите са напълно свободни да се върнат към нормалния ритъм на ежедневието си. Повече информация, разбира се, може да откриете в социалните мрежи и на Facebook страница.